Здравейте, бе, приятели, бе! Ето ме, бе! Ето ме пред вас заставам, бе! Хиляди сърца пленявам, бе! Сега започваме да играеме с фанатика. Лацио, имаме матчи с Интер и по-нататък имаме матчи в Шампионска лига и знаете, трябва да ставаме шампиони. Пишете в коментарите тази кариера какво да правим. Ама вие искате да почнем нова кариера и аз искам да почнем от Б група. А може да си оставим тази кариера за стримове. Да не си я приключваме, защото е гадно. Но пък от друга страна новата кариера ще има новите трансфери. Знаете, тази кариера почнахме късно, нямаше нови трансфери и също така е готино да почнеш от българската лига, да видиш докъде ще стигнеш, да играеш в А, в Б група. Общо взето, сега сме фанатика, който почна от Лече по стъпките на Божинов, но е доста напред. Май сме сини срещу сини, което не е много готино, тъмно сини срещу свето сини, играеме срещу Лацио, защо сме с такъв екип? Това не е много приятно за гледане, но пак се различаваме по някакъв начин, а и моята червена коса така отличава нещата. Трябваше да променим екипите, но в крайна сметка, каквото такова. Я извеждай! Ще я подавам на Роналдо. Чиста асистенция. Няма какво да се лакомиш, бе, фанатичели. 17-та минута е 1-0. Роналдо вкарва. Точно затова дойдохме тук да си правим партньорството с Роналдо. Ние се разбираме перфектно. Той е капитан на нашия отбор. Ето още веднъж. За какво да бия, като най-добре да я подам? Ама с лекота изиграхме тази топка. Направо ги приспахме. С златните бутонки играем аз. Най-добрият играч на света. Най-добрият играч на планетата Земя. Фанатичели. Гледай какво прави. Ей, нищо не направи. Ей, те ни изравниха един на един. Лацио сериозен отбор. Лацио показва, че може да играе срещу нас. 30-та минута бързо ни върнаха гола. И ето го този гол. Айде, това е дерби. Такмо да е по-интересно. Давай, бързо. Засада ли си, не си? Дай пак. Бой от тука. Ей, къде е Ритнак, бе, лад? Тука трябваше с десния, защо с левия не мога да разбера. Малко патраво изиграх тази ситуация. Паса към Роналдо беше патрав. Тия Лаци отсъкат обаче. Какви пасове си раздават? Там я взехме. Обаче не може да се разбереме. С бате ти Роналдо. Край на първата част. Един на един. Дерби с Лацио. Лацио владее повече топката. Възможностите са така изравнени, да се каже честно. Айде начало на втората част. Интересна истината, не разбрах защо има фал. Я да видим. Мисля, че не ме бърна даже. Той аз станах един симулант вече. Я съм типичен български футболист. Ей, защо? Нали тръгна? Защо се върна после? Сега трябва да ми тук да ми образувате главоболия. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Фал, дай ми я. Глека съм бърз обаче, като ракета съм. И сега като почнем наново от българското първенство, ще бъдем ебати патреското. Оставаме си и тази кариера за стримове, али? Пишете в коментарите какво да правим, бе. Пишете, бе. Не мога да съгласиме с всички, но се съгласяваме с множеството. Разбира се. Е, важно е и моето желание, защото все пак аз играя. И трябва да имам желание. Но тази кариера мисля да си остане. Ще бъдат хуи стримове. За какво си съсипваме? Толкова време сме играли, градили и накрая да убиеме просто така. Но е хубаво да започнем и нова от Б група, където ще имаме всичките трансфери чуждестранни, където ще имаме яко първенство. Яко българското първенство, но пък си е нашето, какво? Има си тръпка.
Да, да, да е в прозното пространство, бе. Извеждай ме, извеждай ме. Добре, я взех. Айде, Роналдо. Айде, Роналдо, не мога ти я дигна първата. Чакай втората. Е, оттам как ще я направиш, бе, Чичо? Колко и да си голем, оттам е невъзможно. Нищо, евала. Евала за опита. Пате по земя! Ще ми изнервите и тука ще ви потроша всичките, бе. Гледай ги, бе. То мач сме малумници. За какво да дигам ръка, като отдават идиотски, братле? Равенство един на един. Не можахме да биеме Лацио. Лацио игра в футбол, ама ние не играхме. Останалите срещи... Да, видим е Милан. Милан бие. Това значи, че точките са 7 в момента. 7 от втория, 8 от третия. Аз записах асистенция, но не съм доволен никак от отбора. Айде, играме срещу Интер. Това си е сериозно дерби вече. Срещу третия. Тук или ще ги отказваме, или нещата ще се случват добре за нас, или зле. Айде, момчета! Добре дошли, приятели! Добър вечер от Allianz Stadium за дербито между Ювентус и Интер. Ювентус и Принтер. По-скоро е Принтер това. Принтер идва на гости при нас, за да ги биеме като Мачел Дирек. Трети са. А ние сме първи. Ще съм доволен да ги биеме из грозна игра. Първите никой не ги съди. Айде, момчета, тара-тара-да-да. Айде, Юве. Всички са с розови бутонки от нашите. Като момиченца са. Ами, що им харесват? Що им ги влече? Айде, бате, фанатика. До Дибала и до Роналдо. Родриго Бентанкур е там. Ето ги играчите на Интер. Много сериозни играчи. Ако трябва да сме честни. Само аз съм с златните бутонки. Перин, Спина, Сола, Рогани, Киелини, Емре Джан, Бентанкур, Пянич, Маури, Дибала, Роналдо и Владислав Методиев виси с жълт картон. Ето го и състава на Интер. Страхотен състав от Интер, приятели. От нашия състав вратара ми е така леко съмнителен, но това е решил треньора, това е пуснал. Веднага почваме с острите сблъсъци, типичен италиански тежък матч. С тежки сблъсъци ще бъде. Страхотна атмосфера, между другото, изключително приятно е. Ще дръпна малко по-назад, за да пробвам евентуално удар и гол с левачката, човек. Шестата минута, един от много хубавите голове на фанатика. Айде гола срещу Интер. Айде! Точно така трябва да играеме до края, за да станеме шампиони. 7 точки сме пред Интер, ако биеме днеска, ставаме 10. Ето ме, ето какво правя аз. С левия крак. Изключителен гол. Няма как да убиеме тази кариера, ще си оставим за стримове със сигурност. Ако не, дори и за клипове. Но ще започнем и една нова. Страхотен гол, бе, човек. Страхотен гол. То ти е кеф да играеш. Много класен играч. Какво да кажа аз повече? Развил се страхотно. Далеч от България. То затова му тръгна. Божинов, като си дойде и нещата тръгнаха на лошо. Докато не беше тук, всичко беше перфект. Хо-хо! Гей, леле, между хората. Е, тук ми я взех. Тук много почнах да се правим на такъв какъвто не съм. И тук може би щеше да има жълт картон, може и после.
Право, бе! Дай ми я! Бойс пак с левачката 2 на 0! Ей, та левачка златна, бе! Та левачка е златна, бе! 2 на 0 за Ювентус! Интер са на колене! Един от много важните мачове, много важните голови. Имаме 45 минути за първия хетрик в историята. Ако дойде срещу Интер, това ще е просто страхотно. Но ще видим. Тук всичко почти аз направих. След това Дибала добре ми я даде. И опънахме мрежата на Интер. Айде, принтер, бегай да си играеш принтер такъв. Браво на Дибала там, че се бореше до края. И тая левачка, колко гола е донесла. Айде, фанатичели, давай! И в края на първото полувреме Ювентус почти уби амбициите на Интер за нещо в този матч, благодарение на левачката на фанатика. 2 гола с левия крак. Интер воде повече топката, но ние играеме тактически много добре. И без да гнявиме и да мачкаме, кой знае колко водиме с 2 на 0, 2 гола на Владислав Методиев в дербито срещу Интер, един от най-добрите ни мачове, въпреки че са само 2 удара и 2 гола, просто ефективността е на 100%. Бориме се за първия хетрик в моята история. Вкарвал съм по 2 гола няколко пъти, не помна колко, но 3 със сигурност не съм, не си го спомням. Ще се бориме за третия гол. Но и те ще се борят да се върнат в матча. При всички положения Мауро Икарди пропусна. Право през мене давай, аз вече мога да свалям. Не съм такъв глупак като преди, ама те няма чакат нашите. Айде, Роналдо! Дай ми я за хетрика ми! Назад ми я дай, Чичо! Назад! Ще мога ли да изведа Роналдо? Не знам, дано да няма засада. Айде, Роналдо! Ей, какъв пропуск на Батерони. Тук си го изведохме, значи перфектно. Ето го паса. Гледайте за какво става въпрос. Ето това е пас за милиони. Роналдо трябваше да копне. Той ги може нещата, но не го направи. Дай! Айде за третия гол! Пак щеше да е с левия крак. Пак с левия ги дебнем да ги ебнем. Трябва да я бия, задължително трябва да я бия, не мога, не ми дават. Пак я взимам, не, каква битка. Айде, момчета. На 10 минути сме от историята в това дерби да вкараме хетрик. Не, че 2 гола не са успех, но все пак хетрикът си е много престижен. Много малко продължение, така че предполагам няма да имаме повече възможности в тази среща. 2 на 0, 2 на 0, страхотна победа все пак срещу третия, дръпваме по-напред, много хубави 2 гола с левия крак, но не, вкарах хетрик, исках да вкарам хетрик, браво на нашата публика за хореографията, за раздаването, страхотна публика, браво на нашите момчета, точно така се става шампион, не е лесно, в никакъв случай не е лесно, всеки ще каже, ама ти си с Ювентус, Ювентус е лесно. Спомнете си първия полусезон. Бяхме 10-ти, 12-ти, 15-ти, едвам кретаме нагоре, нагоре. Трудно ни е, въобще не ни е лесно. Его и Милан бие. И вече Наполи е така един от претендентите. 7 точки сме пред Милан, но си имаме още 7 мача, мисля. 23 гола, 13 асистенции. Това ми е най-много голове за един сезон. Винаги съм повече по асистенциите, този сезон вкарвам и голове. Другия епизод ще видите, матч от Шампионска лига, дали ще продължим напред, там имаме една победа с 1 на 0, мисля срещу Бенфика, това е всичко, давайте лайкове, абонирайте се и продължаваме напред, че се върнем пак, по-добри от всекога. И дойде момента да видим кои са нашите членове, Николай Стоилов, Адрианчо и Мартин Цветанов, нека им благодарим, благодарим и на всички вас, но моите членове, ценя ги много. Заслужават и повече от мене, имах някои обещания към тях да изиграме някой матч, дано се случи по-скоро, нека ми пишат, защото съм адски несериозен напоследък, но се възвръщам, възвръщам се леко-полеко, фифата ми отнемаше много, фут чемпионса, но се завръщаме, момчета.
Завръщаме се към най-добрите дни. Хайде, бегайте да си играете, лека нощ!